Добро утро, щастливци! Добро утро в първия ден, първото утро след новогодишната нощ. Добре дошли в 2017 година. Аз, Виктория Леви Ровен и Училище по щастие, ви пожелаваме за много години. Бъдете щастливи, бъдете здрави, бъдете много весели, бъдете полезни на себе си и на другите. Днес, както вече ставам и бих искала да поставя традиция, дойде време за след коледния подарък, дойде време за новогодишния подарък. Днес аз съм ви подготвила, аз и ангелите естествено, които ме подсетиха, чукнаха ме така по рамото и ме подсетиха: Виктория, какво става с подаръка? Хората чакат, вече създаваш хубави навици в хората да се научават да получават подаръци. И днес искам да ви поднеса един необичайен подарък, но който според мен ще бъде много полезен за всички нас, включително и за мене. От днес, първия ден на 2017 година, ние ще започнем да се справяме с едно огромно чудовище, което по някакъв начин е влязло в нас. Може би с чужда помощ, може би с близки, познати, и по някакъв начин те са вкарали това чудовище в нас. И това чудовище се нарича не мога. Това чудовище някой път влиза много маничко, като едно малко чудо, като малко червиче на съмнението, което така казва: ти можеш и да се справиш, не можеш и да се справиш, как изобщо ще стане това. Много често ти чуваш от другите: не можеш, ти няма как да се справиш, няма как. Другите могат, ти не можеш. Познато ли ви? На мен е много. Много пъти са ми повтаряли: той може, ти не. Той ще се справи, ти не. И това червиче, което е влязло в моето детство и по продължение на цялата ми младост и може би през целия ми живот, е станало едно огромно чудовище, което ме владее повече отколкото бих искала аз. И затова аз обичам да се справям, обичам да си чистя чудовището от своето съзнание, от своята същност, от всяка клетка на своето тяло. Затова днес ние с вас ще направим една хубава медитация, в която да се справим с огромното чудовище. На някой може да им отнеме ден, на някой може да им отнеме година, може да им отнеме малко повече. Аз смятам, че днес вече съм зряла и достатъчно силна, достатъчно знаеща и можеща да се справя не само сама, да съм със себе си, а да го направя наживо с вас, да си затворя очите и да дам възможност на ангелите чрез мене да стигнат до вас и да ви помогнат да се справите с това чудовище, наречено не мога. Така че поемете дъх, колкото може повече се отпуснете, всеки в своето пространство. Ние заедно с вас сега, всички, които ме гледате, създаваме едно чисто и защитено пространство, изпълнено с любов и светлина. Представете си, че влизаме всички заедно в един глобус, който е светлинен глобус, който е изпълнен с любов и светлина, и вътре се чувствате сигурни, защитени и прекрасно. Прекрасно се чувствате себе си. Можете на това пространство да се отпуснете и да бъдете себе си. Истинските себе си. Нямате нужда от маски, от преструвки, нямате нужда да правите хубаво впечатление на когото и да било. Просто бъдете себе си. Отпуснете се колкото е възможно повече. Затворете си очите. И да поканим ангелите да ни водят в тази медитация, в който да изчистим от себе си, от всички клетки на своето съзнание, от всички клетки на своето тяло, енергията на израза не мога. Спиращата ни, заковаващата ни, отдалечаващата ни, потискащата ни, затварящата ни, отвратително черна енергия на не мога. Поемете дъх и си представете, че пред вас има нещо, което вие искате да осъществите, искате да имате. Дали ще бъде предмет, дали ще бъде преживяване, дали ще бъде човек.
Нещо, което много ви харесва. Място, където искате да бъдете. Човек, с когото искате да бъдете. Представете си вашата мечта. Точно такава, каквато искате да бъдете. Точно така, каквато искате да осъществите. Вижте се в образа, в който искате да бъдете. И останете там за няколко секунди. Това е вашата мечта. Това е вашия образ. Никой не може да ви го отнеме. Да стои там в пространството и ви чака. Вашата цел, вашата мечта, вашите представи за това, което искате да бъде. След това се обърнете леко надясно и вижте, че там пред вас стоят две врати. На едната пише "Мога" и продължавам, и тя е отворена. На другата пише "Не мога" и спирам. И тя е затворена. Колко от вас стоят пред тази врата с "Не мога" и чакат някой друг да им отвори? Чака някой друг да свърши, да осъществи тяхната мечта. Много често ме питат, защо това, което си мечтая, защо това, което искам, се случва на другите. Може би защото избират отворената врата. Помислете си какво ще стане, ако влезете, открехнете и влезете във вратата "Не мога". Единственото, което ще видите, е още чудовища, още черни мисли, още съмнения, колебания, още критика и самокритика, още негативни енергии. Аз ви предлагам да излезете от тази врата. Едва ли ви радва това, което виждате вътре. Направете крачка назад и излезте от тази врата и я заключете един път завинаги. Това е разликата между песимист и оптимист. Песимиста застава пред вратата "Не мога", няма как да стане, това е неосъществимо и със своето черногледство си стои пред тази врата. А оптимистът отива и търси друга врата и казва: ако има мечта, то трябва да има и път към нея. Ако имам желание, трябва да има начин да се осъществи. Никога път не казва "няма как". Казва: в момента не знам как, но съм готов да се науча. Влезте в тази отворена врата, пълна с възможности. Само тази крачка, която правите, която може би сте отлагали години наред, вече ви отделя от 90% от населението, които стоят и висят пред вратата "Не мога". Светът не е специално построен за някои определени хора. Той се простира пред тези, които казват "мога". Господ и ангелите не са наредили така, че някой от вас да бъде щастливи и някой нещастни. Просто всичко зависи от избора ви в този момент. Дали ще изберете "мога" и ще продължете нататък, и всеки един момент ще избирате отново "мога" и "мога" и "мога" и "мога" и "мога", или ще останете да висите пред вратата, на която пише "Не мога", и вашата мечта ще се отдалечава все повече и повече от вас и ще бъде осъществявана от други хора, които си избрали другата врата. Изберете за себе си.
Мога или не? В състояние ли съм да се справя или не? Решението е лично ваше. Изчистете се в този миг от всичко, което някой някога ви е казвал. Изчистете си, дайте възможност на ангелите, на ангелските енергии, на светлината на любовта на Господ Бог да изчисти от тялото ви, във всяка една клетка от тялото ви. Всички клетки, всички енергии, които ви казват и ви звучат и ви гърмат с не мога. Дайте възможност на това чудовище, наречено не мога, да напусне вашето енергийно поле. Сбогувайте се с много любов, с много внимание. Благодарете му, че досега е било с вас и ви е спирало. Но вие, пораснали, знаещи и можещи, щастливи и красиви, през новата 2017 просто нямате нужда от услугите. С благодарност и любов освобождаваме чудовището не мога от своето енергийно пространство. Да бъде светлина, да бъде любов и благодариме на всички, които направиха тази медитация възможна. Поемете дъх и се върнете тук и сега, в пространството, което се намирате, в стаята, която се намирате, в мястото, където се намирате, тук и сега. Благодаря ви, с много любов, Виктория от училище по щастие.